Неправителствената организация VR ще осъществи пореден проект, който цели да осмисли по правилния начин времето на младите хора от Пазарджик. Целта на проект Култура Пъза е стимулиране на инициативността, самоорганизирането, младежкото творчество и изявата на младите хора. Проектът ще осигури подкрепеща среда и условия за насърчаване на интереса към култура и изкуство, за осмислене на свободното им време, за развитие и израстване като способни, ангажирани и овластени млади хора. Проектът ще обедини фотографията и литературата с поглед от миналото към бъдещето. Това ще се случи чрез провеждането на 3 уъркшопа. Първите два ще проведат фотографите Никола Колев и Александър Иванов. Да видят красотата на нашата природа, да представят по свой начин и със своето око това, което виждат. Ще им покажа някои техники, ще им покажа удачното време за снимане на такива природни забележителности, за да могат да представят и да покажат красотата на нашия град и на нашите околности. Последния уъркшоп ще проведе преподавателя по литература и културен предприемач Диляна Матакиева. Аз ще кажа една максима, която не претендирам за авторство. Трябва да знаем кои сме и откъде идваме, ако искаме да стигнем там, за където сме се запътили. За да имаме самочувствие, да постигнем целите си. За да сме уверени, че ще постигнем своята цел, трябва да знаем кои сме. Този разговор за миналото всъщност не тръгва от нас, не тръгва от този момент. Той е една връзка между поколенията от древни времена. Още от разказите на античните хора за това, опитвайки се да обяснят откъде произхождат, кои са те, чрез митовете и легендите, до днешни времена, когато отворим страниците на литературните източници, когато заговорим за това колко е красиво нашето минало, колко е красива историята ни, колко вдъхновяваща е тази история. И бих искала да споделя своето наблюдение за това, че все повече тенденцията на това младите хора да любопитстват за това кои са, се засилва. И ние ще се опитаме да отговорим на тези въпроси. Инициативата ще се реализира в Пазарджик и Паталеница.